Tá. Do estado da função. Като отивам при оня Бейхан да му снимам малкото. И малкото реве и не мога да снимам. И той казва, че кой тъпи? Той към Тос. Виждам и към за мен. Той Бей и Хан е добре. Мияор, няма ли да видим? Е, тази лампа нещо прави. Абе, тя горе малко прекъсва жичката. Ма там, но и... Еш, кой... Нищо му няма. Виж кой през свето. О, то се заредил. Виж. Само лампата пресветка, нищо. Значи се е заредило, бе. А това какво е? Това багажниче ли е някакво? Добре, дай това да свирим ключе. Мало, не дай свири сега, че много късно. Там се гледа през чето. А, виж. Много то не свети се. Си снимал веднъж там и в другата стая, нали? Чакай да ти направя демонстрация. Е, дай вас без нас. Видиш, бе? Я бри. Не дай ходи с тия търлички там, дълбоени и чеки. Чакай, ще забравя. Са пластмаса. Това е черната кутия. Е, и те откъде се разбърта черната кутия? Да, бе, чека се тако. Виж какво я направим. Шампанското, това барче, така само забавиш на пъти. Да, то шампанското, докато караш наши, после как ще ти гръмне. Да, прожа скочат, еле. Изпълнен е с обем този джип. Гледай, тук има багажник. Вижте ефектът, вау! Да. Някакви ромбчета ми се появяват тук. Чуди ми жалко да разбера какво е тук Б. Бе. Бе, заредил се до края. Я бръмни малко. И дигнато ли? Виж, гледай по инерция се зарежда. Правим демонстрация на зареждането, генераторното. Сега нали се изключва. Чакай. И зарежда си планета. Виж? Ай, стига да. Я укаси лампа. Виж тук към света с дръжките. Това да не ти бутнат ръцете. Вика явно. Нека да стои там, че ще прегрее това. Хубаво свети. Ето че е зарче тока. Гасим ли? Е, той се чува ли? Чува ли?